Една дума натрови половин милион български деца. Безопасно. Япония спряла оловото в бензина си през 1986. Американците 10 години по-късно заедно с Германия. Ние чак 2004. И никой у нас не казваше оловен бензин. Наричаше се А91. Хубаво име. Без олово в него. Но оловото ти влиза право в главата и яде точно тая част, дето ти казва спри, помисли и после действай. А тарикатът, който го измисли, бил е съвсем наясно. Същият вече се беше отровил. Дробовете му пълна щета. И въпреки това застава пред камерите и излива отровата върху ръцете си. Дишал дълбоко цяла минута. Само и само да докаже, че е безопасно. Ами цената? До 10 точки интелигентност. Глоба за цяло поколение. Без нужда, без смисъл. Не е природа, не е лош късмет. Държавата беше в час тая гняз, но даде чак 2004 за срок. Безопасно не ти е гаранция за нищо. То е срок на годност. Кога изтича, няма кой да ти каже.